Третата лекция – пчелата и цветята. В пчелите е скрита мистична идея за живота на човечеството. Пчелите разказват древна история. Те разказват пътя. А пътя е завръщане в блаженството, друго име на меда. В духовен план меда е блаженство. Медът е формирана чиста енергия. Тоест, казано по друг начин, истинското знание само по себе си е чист мед. Всеки трябва да намери меда в себе си, всеки трябва да намери истинското знание в себе си. Пчелите са разбрали, че само чрез жертвата има развитие в духовните светове. И учителя казва, пчелата е прекарала в специални училища хиляди и милиони години. Земните обикновени хора, които хабер нямат, казват някакъв инстинкт. Учителя казва, инстинкта е не само скрит разум, а в случая възходящ, виш разум. Защото и светеца и мъдреца не могат да направят мед, не могат да го видят светито, не могат да го извадят, могат само да го ядат. Никой човек не може да направи това, което пчелата прави, защото това е тайна наука и голямо изкуство. Голяма точност, голямо духовно изкуство, преди време ви бях казал в Атлантида, са ги наричали, пак ще повторя, сари. Имали са тайно учение, са чудили как да го скрият и са го превърнали в мед. Пчелата и цветята образуват заедно цялост, андрогинна изначална основа. Те са нещо неделимо. Пчелите летят по повеля на бархишадите, боговете, първата слънчева раса. Те служат на тях и вървят по пътя си към тях. Първата най-висша раса. Пчелите правят меда чрез таинство, чрез тайната Божия изкрита воля. Мохамед казва, Бог ги е научил чрез свои невидими сили, той ги е научил как да общуват тайно с душата на цветята. Обикновените хора, както ви казах, говорят само за някакъв инстинкт. Казвал съм ви за златната мисъл от учителя, дзен мисълта, понеже много я обичам, пак ще я повторя. Говедото ще стъпчи цветето, човека ще го скъса, пчелата ще извади мед от него. Кой е най-умния? Веднага става ясно кой е най-умния. И така, пчелите в Египет са били наричани събирачи на слънцето. Никога не са ги наричали насекоми, а същества. И не само това. В древен Египет казват свещени същества. Освен това, пчелите са хранители и пазители на тайно знание. Защото медът е духовно дело, а не човешко дело. На друго ниво, както казах, меда това е постигнатото блаженство. Не е щастие, обяснявал съм ви и защо щастието е наказание. Говорим за блаженство. Медът се предава от пчелите като традиция от една древна и скрита мъдрост. Самите пчели са само носители на тази слънчева мъдрост. Пчелите служат на този свят, на тази висока мъдрост на бархишадите, първата слънчева раса, но те още не му принадлежат. Те само се подготвят. Те бавно и постепенно се подготвят за светът на боговете. Когато говорим за инстинкт при пчелите, говорим за една прастара същност на разума. Прастара, скрита същност на разума. И именно този разум произвежда меда. Първичната енергия от себе си.
Тоест меда, това е първичната енергия, която те произвеждат от себе си. Тоест, разума има способност да вселява енергия. Затова тази храна е изключителна и в Египет са го наричали меден хляб. Пчелен хляб. Освен това, медът е светлина. Пчелите се молят, в Древен Египет казват, пред всяко цвете, като пред храм от светлина. Става въпрос за висок подход. Пчелите си имат своя мистичен танц, който е скрит култ към живота. В Древен Египет и в Индия това е било наричано свещено същество. Пчелите са част от тайния план на битието. Те са духовна цивилизация, духовен народ, труден за разбиране, както богомилите. Те са се домогнали до чистото духовно знание. Разбира се, то им е било позволено. Например, мухата нищо не може да извади от цветето. Нищо не може да види, нищо не може да извади. За нея цветето е затворена врата. Мухите, бръмбарите, пеперудите отиват пред цветята с енергия. Пчелата отива пред цветята с любовта си. Това е съвсем друг подход. Древните казват, пчелите са спътници на висши същества. За жреците в Египет медът никога не е бил земна храна. Медът е бил храна на неземния, скрития живот в човека. Жреците казват, ако ги нямаше пчелите, цветята щяха да бъдат много тъжни. Пчелите се упоявали от мистиката на цветето, защото те разбират живота като жертва и като мистика. За учените пчелите са зоология, биология, загадка, някаква загадка, и в много от книгите се пише там как да се използват пчелите. Но те не виждат истината в тях. И така изглежда, че те са зоология и някаква биология. Но те са от духовен род. И те си имат свой таен живот и свое тайно съзнание. И те не са загадка, а са тайна. Загадката може да бъде разгадана, а тайната не, и то дори когато е позната. Можеш да познаеш тайната, но тя пак си остава тайна. Учителя отива още по-дълбоко. Казва, пчелата не е направила меда, цветята го направиха, но има нещо в скритата природа, което е по-дълбоко от цветята. Защото учителя казва, медът съществуваше извън цветята, извън пчелите. Медът дойде от едно скрито духовно ухание, тайното ухание на духовния свят, на чистия свят. Много по-късно той слиза, той е предшестващия. Той слиза надолу, ограничава се и се превръща в мед. После слезе, каза учителя, скри се в цветята и оттам се скри в меда.